R80. Здравейте, аз съм Валентин Трифонов, професионален боулинг състезател на боулинг клуб Апсия вече от 2 години. Тук в тази зала, в която се намираме, съм спечелил 4 от ежемесечни турнири на главарски боулинг плеер. Здравейте, аз съм Адриан, 9 да и съм тук да го пръсна на боулинг. Нека да започвам. Едно от най-важните неща в боулинга не може да се предметнеш точки. Като във всеки фрейм има две. Математиката се използва за изчисляване на точките въз основа на броя паднали кегли и евентуалните бонус точки за специалните хвърляния спеер и страйк, т.е. 10 кегли от първия удар. Ето така. Как се прави селект? Адриане, ако трябва да направиш страйк, трябва да седиш с централната стрелка. Ясно, ясно. Добре, това ще става. Вау, Палка, това наистина проработи. Направих страйк. Друго важно нещо е бонус система, която изисква математически изчисления. Най-важният фрейм е 9-тият фрейм. Ако при него оцелим спеер или страйк, ще имаме допълнителни точки в последния 10-ти фрейм. Здравейте, продължаваме с втория спорт, за който ще говорим. Това е дартса. Нека да продължим. В дартса играчите използват математика за изчисляване на точки, като събират и изваждат стойности на единични, двойни и тройни сектори според тяхната стратегия. Математиката също така се използва за определяне на стратегията на игра. Например, играчите трябва да могат да изчислят оптималните точки, за да могат да оцелят там, където искат.
Както видяхте, така се прави. При стратегически решения играчите могат да използват математиката за преценка, за попадение в конкретни сектори или допълнителни точки при допълнителни хвърляния. Преди да преминем към примера, трябва да знаем някои основни неща за Dance Machine. Това тук са единичните сектори, т.е. всичко се умножава по едно. Това са двойните сектори, всичко се умножава по 2, това съответно са тройните сектори. Това тук е 25 и това е така наречения bullseye, 50 точки. Като пример мога да ви дам чекаут от 120 точки. Какво означава това? Това е едно от най-сложните затваряния. По този начин трябва да оцелим 3 пъти двойно 20. Единствено, такова затваряне може да направи Жозе де Соуза, португалската легенда на танца. И сега ще ви покажа как се прави. И ето така се играе дартс. В боулинга едно от най-важните неща е да можеш да си пресметнеш точките във всеки един от фреймове. Адриане! Да. Абе, чек! Адриане! Да. О, чек си, ма... Здравейте! Премина. Като пример мога да ви дам затварянето, така нареченото затваряне, т.е. да съборим всички